Кучум, бив човек китайско бойно изкуство с 350 годишна история и традиция. Предавано от учител на ученик и така знанието е запазено и не е изгубено до днес. Бив човек е съобразен с съвременната ситуация на стрес, агресия и насилие. Отговаря най-точно на изискванията на една модерна и съвършена система за самоотбрана. Yeah.